брати и сестри, трябва да седят за малко как гласът то се чува. Извинявам за, ако нали, доста така прегръгнал звучи, но цял седмица хащам тук и така. Но с Божията помощ всичко е по-добре вече. Слава на Господа. Ако кажа, че много мислих, не е вярно. Бог ми даде слово, сигурно за отрицателно време. Това, което ме даде като слово, ме накара да се замисля доста върху живота, който водим днес. И много от нас водят някакви битки и обстоятелствата около нас доста са напрегнати с размериците по света и около правителствата на. И предполагам, че за това Бог иска нали, да повдигне църквата си и да й даде кураж. И днес искам просто със словото, което Бог ми даде, да ви дам кураж, че с Господа няма невъзможни неща. И с Него е винаги по-добре, отколкото без Него. Винаги. Няма такава опция да си нали, много добре, да си много щастлив и да си без Господа. Разбрала съм през живота си, че Той ни води на всяка стъпка, дори и да не си, да не го знаем това нещо. Сега, докато трябваше хвалението, преди да почна да чета, малко в псалмите, псалом 12, ще изчетем и после и други, един-два. Но Бог ми напомни за, когато аз бях, може би, някъде на тяхната възраст, сънувах един сън, който тогава не разбрах, но с годините, нали, по-нататък вече го разбрах. Видях се как отивам в една гора и има една пътека пред мен. Обаче срещу мен излизат едни змии. Ама много, от всякъде излизат и видях един човек, който беше облечен в бяло, с златен пояс на кръста. Аз тогава не го разпознах, че е Господа естествено, че никой не ми беше говорил за него, но той извади една свирка и започна да свири и змиите и застанаха от двете страни на пътеката, изправиха се и стояха така, като замръзнали, хипнотизирани. Той ми подаде ръка и ме преведе през пътеката. Влязахме в гората, аз после се събудих, но имах му доверие на този образ. И после през годините разбрах, че Бог иска да ни води и когато ние сме с Него, нищо няма да ни повреди. Той управлява всичко. Та, словото на Господа, Псалом 12. Умни, Господи, защото не остана вече благочестив, защото се губят верните измежду човешките чада. Всеки говори лъжа с ближния си. Предполагам, че всички го чувате това, от всякъде ви заливат. Съскателни усти говорят от болично сърце. Господ ще изтреби всичките ласкателни устни и велеречивия език. Предполагам, че велеречив език означава лъжовен. Но онези, които са казвали, ще надвием с езика си, устните ни са наши. Кой е господар над нас? Много хора си мислят, че като кажат нещо и всички им хващат вяра и може да те умотаят със всякакви приказки. Но Бог е съдя над всички. Поради насилието над сиромасите, поради въздичките на нуждаещите се, сега ще стана, казва Господ. Ще поставя в безопасност онзи, когато презират.
Сега на еврейски при мен има отметка срещу когото духът, т.е. срещу когото изразява, говоря плажливо. Господните думи са чисти думи, като сребро претопено в горнило от пръст, пречистено 7 пъти. Ти, Господи, ще ги закриляш, ще пазиш всеки от тях от това поколение до века. Ето го обещанието, че каквото и да идва срещу нас, Бог е този, който ни опазва. При все, че нечестивите ходят свободно навред, и сега ги виждаме, нали, да ходят навред. Понеже безчестието се въздига между синовете човешки. И какво да направим сега? Трябва да се държим за Господа. Хайде да обърнем на 120 псалом. Аз докато си го намирам. Скръпта си извиках към Господа и Той ме послуша. Господи, избави душата ми от лъжливи устни и от измамлив език. Жете ли същото нещо? Просто нещата не са се променили чак толкова много от времето на Давид. Може технологията да е променена, да имаме много неща, които ни служат и слава на Господа за тях, защото примерно жените не перат по цял ден, а перат за един час, примерно, или два. И пералната го правят това нещо. Не си усоляваме всичкото месо, нали? Имаме хладилници, слава на Господа. Бог е дал ум и разум на хората да изобретяват неща, които да не служат. Така, но отношенията между хората май много не са мръднали. Какво ти дава или какво ти прибавя измамливия език? Изострените стрели на силен мъж са разпалени въглища от хвойна. Горко ми, защото странствам в Мусок, живея в кедарските шатри. Надалеч, предполагам, надалеч от там, където е роден, дълго време живя душата ми с онези, които мразят мир. Предполагам, че всички имаме хора около нас, които с лицето си показват едно, а с езика си и с действията си друго. Аз съм за мир, но когато говоря, те се готвят за бой. И още един много кратък псалом за твоята сърча. 121 псалом, следващия, след този. Издигам очите си към хълмите, откъдето иде помощта ми. Има една песен на английски, тя е точно по този псалом. Винаги, когато сме в отеснение, трябва да издигаме погледа си към Господа. Независимо през какво преминаваме, защото всеки от нас минава през различни неща, но борбите са все не са лесни. Помощта ми е от Господа, който е създал небето и земята. Той няма да остави да се поклати ногата ти. Онзи, който те пази, няма да задреме. Ето, няма да задреме, нито да заспи. Онзи, който пази Израел. Господ ти е пазач. Господ е твоя сянка от дясно ти. Слънцето няма да те повреди денем, нито луната нощя. Господ ще те пази от всяко зло, ще пази душата ти. Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега и до века. Бъдете благословени!